Скъпи гости, добре дошли на нашия концерт по случай 3 март, Баба Марта и 8 март. Hello and welcome to our spring concert. We're here to celebrate March 3rd, Bulgaria's Liberation Day, Baba Marta and International Women's Day. С това изпълнение на училищния бенд под ръководството на госпожа Елена слагаме началото на този така вълнуващ за всички нас ден. Ден, в който честваме националния празник на България и почитаме всички, които са загинали за свободата на нашата родина. На сцената тук до мен искам да ви представя Лили, Лукас, Митко и Чарли, които ще ни изрецитират стихотворението "Аз съм българче". Аплодисменти! Аз съм българче Сиона, майка мене родила, с хубости блага обилна, родината ми мила. Аз съм българче, обичам нашите планини зелени и българин да се наричам, в радост е за мене. Аз съм българче съборно, край съборен аз живея, шишко българско и роно, луба таче морея. Аз съм българче и раснавни, велики, славно време, син съм на земя прекрасна, син съм на юнашко племе. А сега на сцената приветствам Джулиан, Лео, Мила и Коси, които ще ни изрецитират стихотворението "Поздрав за мама". Аплодисменти! Поздрав ти понасям, моя мия мамо. Искам да ти кажа тези думи само. До тебе няма свято, нито тук на света.
Ти да явиш на земята най-красивите светя. На светът децата лафис, лезли песни радиш, лути стуковете изгарис, на клевачето тъдиш. 8 март е ден на мама. 8 март е ден щастлив. Той с радост ме дарява, прави моя свят красив. 8 март е Международният ден на жената. В България го празнуваме като ден на майката и на жената. В някои държави се празнува като два отделни празници. След тези така вълнуващи изпълнения, бих искала да поканя на сцената и децата от втори клас, които заедно с предучилищната ни група ще изпеят песента «Мама». Песента «Мама». Баба Марта се задава, мартенички да раздава с бели и червени цветове, по дръвчета с много плодове. Щъркелите ще летят, за да могат да гнездят на топлите комини в родните долини. Всяко мъничко дете ще има нишка на вратле, украсено с бяло и червено, за да бъде надарено с здраве, щастие, късмет за година по-напред. С март се връща пролета, която ще стопи снега. Всичко се събужда за живот. Тя ще ни дари с плод. Продължаваме с следващото изпълнение.
на нашите второкласници, а именно стихотворението "Честита баба Марта". Представям ви Влади, Катрин, Мишо, Боби и Ния. Аплодисменти! Пората на прага чука. Слънце в първи ма дойде. Баба Марта пак е тук, носи здраве и късмет. Кичи мартинички, чудни, като най-безценен да сме здрави, да сме будни и усмихнати. Лас. Слънце пролетно се звежда, баба Марта от зори, спяла и червена прежда, мартенички се твори. Червено ви закичваме за здраве мъдър сили. С бялото наричваме живот за 100 години. Усмивки ви даряваме, красиви като полет. Любов ви пожелаваме, красиви... Късмет, успех и полет. Това беше невероятното изпълнение. Благодарям ви, мили деца. Но сега, за да бъде по-интересно, искам да ви попитам два въпроса. За този от вас, който отговори правилно, ще има награда. Ето тези две мартенички. Първи въпрос. Някой от вас знае ли случайно какво символизират двата цвята на мартеничките, бяло и червено? Моля с вдигане на ръка, ако знаете отговора. Я да видим. Някой знае ли отговора на този въпрос? Имаме мартиничка за награда. Някой знае ли? Някой знае ли какво символизира белият цвят, например? Близко, но не точно. Добре, аз ще ви кажа. Бялото символизира дълъг живот. Хайде сега да ми кажете какво е за червения цвят. Той е по-лесен. Хайде. Здраве и сила. Добре. Хайде. Ето имаме победител. Заповядай. Зори, какъв е следващия въпрос? Следващия въпрос е, когато видим... Не. Кога, Знаете ли кога сваляме мартеничките? Айде сега, кой ще ти? Айде, госпожата. Значи, когато видим първото цъфнало кукиче или първите прелетни птици като щъркел или лястовичка или първото цъфнало дърво, ако все пак пролета е студена и няма щъркели, няма още цъфнали цветя, тогава може на 22 март да си сложим мартиничката под камък. Или на дървото. На дървото, ама то още няма да е цъфнало. Аз казвам във време, когато не е. И това е. Правилно. Благодаря за изчерпателния отговор. Заповядай. Нашата програма продължава с следните две песни. Мартенички и Баба Марта вече идва. Аплодисменти за нашия хор.
подготвили да ни разкажат за днешния празник Сирни заговезни, или още наречен Прошка. Сирни заговезни е от онези празници, които не само ни връщат към нашите корени, но и ни кара периодично да осъзнаваме смисъла на живота. Да простиш и да ти е простено. Това е начинът, по който се завръщаме от отчуждението. Прощаването е начало на един по-разумен, по-смислен, творчески и градивен живот. Слушайте внимателно, може пък да научите нещо ново. Добър вечер, татко и майко. Добре дошли, мили деца. Нека първо аз да поискам прошка за всичко, което съм сгрешил пред вас. Прости ми, татко. Простено да ти е. Прости ми, майко. Простено да ти е. Деца, поискайте прошка от баба и дядо. И аз искам да ми простите в този чудесен ден, ако съм ви обидила. Прости ми, татко. Простено да ти е. Простено да ти е. Прошка искам, прошка давам. Простено да ти е. Прости ми, бабо. Простено да ти е. Прости ми, дядо. Простено да ти е. Прости ми, бабо. Простено да ти е. Дядо, прошка искам, прошка давам. Простено да ти е. Бабо, прошка искам, прошка давам. Простено да ти е. Хайде сега, сядайте на масата. Татко, защо трябва да искаме прошка от по-възрастните? Мили деца, вие знаете, че един от най-хубавите пролетни фолклорни празници е Сирна неделя, а един от най-хубавите и вълнуващ обичай е прошката. По традиция на този ден, близки и познати вземат прошка помежду си. Обичая е да покажат уважение и почит към по-възрастните, които са от най-добродетели морали на нашия народ. Преди горщавката всеки трябва да се е помирил с другите. Затова тази вечер се нарича прощална неделя. На трапезата са сложени варени яйца, варено жито, баница с сирене и халва с ядки. Извършва се обичаят хамкане. Дядо, какво означава хамкане? Сега ще разберете. На червен конец, на който е завезено варено яйце или пече бяла халва, се залулава ето така. И вие, мили деца, опитвате да хванете яйцето само с тях. Който успее, ще бъде здрав през цялата година. Мамо, аз успях да си живо и здраво и всички в този дом. Бабо, какви бяха те огньове, дето видяхме, като влязахме? Това е друг обичай на силната неделя. Паленето на огньове и прескачането им. Хората вярвали, че докъдето стига светлината на огъня, до там ще има плодородие и няма да пада градушка. По-младите прескачат за здраве и берекет,
Сега и вие, мили деца, прескочете огъня за здраве. Вероятно се представихте. Колко много нови неща научих аз за този обичай. Надявам се и вие. И така, нашия концерт продължава с изпълнението на Мия, Ленард и Ваня, които ще ни изрецитират стихотворението «Българско знаме». Аплодисменти! Трицветно е нашето знаме, от снежко бялото зело, дървички зелени за спомен, от огъня ярко червено.
Високо се лъжка красиво и гордост в себе си носи. В него България жива, танцува сълзете си боси. А утре, когато пораснем, дори да го няма в ръцете, ще бъдат душите прекрасни, развяни, прибрани цвете. А сега на вашето внимание искам да ви представя Яна, Кристофър и Али, които са ни приготвили стихотворението Ден на освобождението. Аплодисменти! Имало едно време една държава, неспособна да тъне в забрава. В Европа с най-богата история на 3 морета била нейната територия. След робство от 5 века надигнали се няколко човека и войната ни тя избави, към свободните ни тя прибави. 3 марта е символ на освобождение, свобода, независимост и умиротворение. Продължаваме с още едно стихотворение за 3 март. Представям ви Ленард и Кристина. Аплодисменти! 3 март. Български празник е днес. Ден на решителност, гордост и чест. Празничен ден, знамената се веят, всички са заедно, песни се пеят. После минута без никакъв звук, памет на всички загинали тук. Следващото стихотворение за 3 март е в изпълнение на Зак, Кевин и Кристофър. Аплодисменти! Трети март, прославен ден. Празник скъп на свободата. Нека погоди с ден и целунам знамената. Стари бойни знамена на хайдрушките дружини. Водили се не една битка в ромските години. Днес таили огнен дъх. Път поемат към най-българския връх. Шипка, връх на свободата. Представям на вашето внимание следващото стихотворение. На шипка е тихо, в изпълнение на Сияна, Даниел и Нелина. Аплодисменти! На шипка е тихо, героите спът, поцъфнали храсти и росни ливади. Орли над покой им ревностно бдят. Душите прегръща им вятъра хладен. Лъв каменен, там на върха е на щаза. Към ните ни бъдни е поглед отправил. Пред него теглят се ойдите вражи. Кръв сълзи покриват земята кръва. На шипка и тихо, поканът мълчи. Снегата си свел е пред славна победа. Звездите в небето се Божи очи, че Господ свободна България гледа. Следващото изпълнение е на стихотворението Няма нищо по-мило от родината. Представям ви госпожа Ваня и Али. Аплодисменти! Няма нищо по-мило от родината.
Една страна познавам аз добре, добре я знаете и вие. От изток плиска я море, от север пък река я мие. От юг и запад в планини се среща с други три страни. Цъфтина вред като градина, това е моята родина. Концертът ни е към своя край, но преди това ни остават още две прекрасни стихотворения. Моля аплодисменти за Кристина, Кристофър и Яна, които ще рецитират стихотворението Едничка родина. Моята скъпа едничка родина, най-благозвучното име си има. Тя е България, чудно красива, с древна история, свята и жива. Из планините и блеят овчици, а при синевата изстрелкат се птици. Писък на гайда се чува и в залива Черно море се вълнува. Вечер, когато затворим очички, светят ни горе ярки звездички. С нежността, с тяхната нежност, незрима пази ни цялата нашата родина. След това невероятно изпълнение искам да ви поканя на сцената Мия, Ваня и госпожа Ваня, за да ни изрецитират стихотворението за България. Аплодисменти! Аз съм още мъничка, не зная за славните битки на моята земя, за Левски, за Спота, за Стефан Караджа, дали живота си за свобода. За да бъде България вечна, за да дишам от въздуха свеж, да пия любов от недрата и земни и да плувам щастлива в Черно море. Обичам те, мила родино, обичам пъстрите ти цветове, пленена съм от планините ти сини, аз съм гордо българско дете. Като за финал на нашия концерт представям на вашето внимание хора на Българското училище Роден край с ръководител госпожа Елена. Учениците от 4, 5 и 7 клас ще ни изпълнят песента България. След това ще се присъединят и всички други певци, за да чуем и финалната песен Българско дете. Аплодисменти!
concludes our spring concert. We'd like to thank everyone for coming. We hope you enjoyed the performance. We'd like to thank our wonderful teachers and to invite you all to join us for a reception. We remind everyone that we will be having a raffle. Please consider contributing to our school by participating. Thank you. С това изпълнение нашият концерт приключи. Нека благодарим за труда и усилията на всички учители, родители, аудио и видео оператори Еди и Милен. На нашите учители госпожа Елена, госпожа Ваня, госпожа Милена, госпожа Северина, госпожа Мария, и госпожица Моника. Без вашата помощ този концерт не би бил реалност. А сега ви каним да опитате от нашите кулинарни шедьоври и очакваме да се включите в томболата с цел подпомагане на нашето училище. Весел празник!